Снежанки, къде ме доведе тук, бе? Абе, дядо Коледа, айде, че много студено. Това за новата година ли е? За новата година. Изявление трябва да направим. Знаеш ли от кога не чакат децата? Сега ще се изявя за децата. Скъпи сънародници, братя и сестри, приятели и приятелки, другарки и другари, българи. С наближаване на новата година. Излезте от Фейсбук. Оставете телефоните си на страна. Отворете сърцата си и се усмихвайте. През новата година изберете нещо различно, неопитвано, което да ви радва и да поддържа пламъка в душите ви. Общувайте активно. Изследвайте света около вас. И споделяйте. Обичайте повече. Започнете първо от себе си, бъдете любознателни и доверчиви, точно като децата, и предавайте нататък. Защо ли? Защото Мечопол го е казал най-добре. Колкото повече, толкова повече. Не забравяйте, че докато хората вярват в доброто, очакват чудеса и са щедри един към друг, то аз, дядо Коледа, ще съществувам и ще ги посещавам отново и отново, всяка следваща година. И знайте, че ваша отговорност е да предадете от децата духът на Коледа. Да ги възпитате във взаимопомощ, доверие и любов, за да може всяка следваща година да повтаряме и повтаряме. По Коледа се случват чудеса. Никога не забравяйте, чудесата зависят от всички вас. И понеже в тези дни е много модерно да се правят всякакви обзори, класации и равносметки, за най-компетентен, той не трябва да го кажем. Това не беше за тука. Какво правиш? Ама защо си объркал речта, бе, дядо Колю? Това е за после, мили деца, родители, възрастни, всякакви извънземни. Дядо Коледа е... Хо! Да ви е щастлива и честита наближаващата нова година! До скоро!